Дай ми, ето, сега в момента... Дай ми пистола. Не мога да ти дам пистола сега в момента. Аз в момента снимам. Това за снимане ли? Чакай, значи, когато натиснем пауза, затискам наново и започва да снима. Значи в момента снима. Аз трябва да съм сигурен дали да снима. Да, сигурно, разбира се. Това е много интересен казус. Искаш ли да ти пусна музиката, кой уши байряка и да тряснеш един патрон? Как няма да трясна, бе? Тогава аз ти рекав мъж си сега. Какво ще направиш с това пиштоли? Не, аз съм го... Абе, нагласен се, само трябва да штракнеш и да гръмне. Не го да бутай петела назад. Само штракни. Тя да не убих ушите се. Няма там са, няма ги застерваш. Всичко е там. Лай, майка му, ти извадя акъла, бе. Снима. Какво да снимам? Много голям патрон изкарал. Къде е това? 50 калибър ли? Това е това чудо. Пари ли? Това ще изгори, бе. Как ще дотичат кучетата тук да натърсят? Сядай, чират полицаите.